Без. Господин Сираков, честита победа, доволен сте от лицето на Левски в днешния ден? Да ви кажа, първото полувреме беше абсолютно равностойно. Имаха и двата отбора. Второто полувреме имаше само един отбор на терена и абсолютно заслужено и закономерно спечели. Какво може да донесе тази победа на Левски като самочувствие и като настроение? Радост. Радост най-вече. Три точки. Това е. Ние сме още не сме преполовили първенството, така че сме далече да мислим за каквото и да е. Благодаря. Много се говореше от вас страна за мирното преминаване на мача. Аз мисля, че